През 2019 година, след промяна в общия устройствен план на Кърджали, се разрешава строеж на средно-високи сгради в квартал Студен кладенец. До тогава там се издигат само фамилни къщи с височина до 10 метра. Бившият кмет си е подал молба за промяна на частична промяна на общия устройствен план в тази част на град Кърджали, без да им попълнени аргументи от себе си на себе си. Посочената тогава причина е застрояване на два парцела по улица Брацигово. На практика се оказа точно обратното — масово застрояване. Именно в тази част на улица Брацигово, а тя ще обхване в скоро време и другите части, това презастрояване, да се строят блокове, които са формално разрешение 15 метра, но както се вижда на задния фон, има грубо нарушение на всичките постройки по закона за устройство на териториите. Сградите са много по-високи, тъй като те се строят в къщни дворове. Той човек тук си построи къща, съвсем нормално. Казаха му на 5 метра да бъде от тротуара, то е на 5 метра. Обаче тия сгради влизат направо в улицата, няма тротуар, няма нищо. Един двор място строят цял блок на един декар място. Какво да кажа, принаселено е. Много питам се къде ще спират всички тия коли. Къде всеки ще има по една-две коли, къде ще се паркира. То не остана зелена част, дървета се изсичат. В град Кърджали, също по мнение на ключови архитекти в България, се практикува необичайната в кавички практика — решенията за строежи да се издават еднолично от кмета въз основа на един параграф 150 в Закона за устройство на териториите, съгласно който кмета еднолично одобрява разрешение за строеж, без това разрешение да минава през решение на Общинския народен съвет. В годините хората неколкократно са подавали сигнали. Такива има внесени до сегашното ръководство на общината, но мерки не са взети. Ние настояваме, първо, както беше и последната подписка, да се проведе среща между живеещите тук и ръководството на община Кърджали, което искам също така да подчертая. Аз имам така впечатление. Темата е изключително тежко наследство от предишното ръководство за неформални контакти и много трудно могат да се справят. Аз не ги обвинявам, че не могат че не искат или не могат, но за момента просто си е блато там. Потърсихме заместник кмета по строителство Даниел Делчев, но той не бе открит за коментар. Темата ще бъде проследена в следващ репортаж.